Един от тези два апартамента ще изчезне пръв. Въпросът е, кой бихте избрали вие, преди да е станало късно? Двустаен или тристаен? Аз ще ви покажа и двата, а вие накрая ще ме кажете, кой бихте избрали. Намираме се във Възраждане 2, в една от ексклузивните ни сгради, която вече е с акт 14. Първо, двустайният. Този е за хората, които казват: не ми трябват излишни квадрати, искам хубаво разпределение и всичко да си е на мястото. Но ако вече мислите за още една спалня, детска, кабинет или просто повече пространство, елате с мен. Ето го и тристайния. И тук изборът вече става по-труден. И двата са в една и съща сграда. И двата можете да резервирате сега, докато сградата е на акт 14. Въпросът е друг. Вие сте отбор двустаен или отбор тристаен? Напишете ми в коментарите, а ако искате да ги видите на живо, знаете къде да ме намерите.